Добро утро, уважаеми зрители, на 13 октомври, неделя, вече малко след 8, слънчево и по-топло от обичайното за сезона време и днес, но в момента навън все още е твърде хладно с температури в по-голямата част от страната от 8 до 13 градуса, в София в момента е 8. След обед слънчево време, почти тихо, с максимални температури в по-голямата част от страната между 25 и 28 градуса. Малко по-хладно ще бъде по Черноморското ни крайбрежие, където вятърът ще бъде от юг към морето, което вече е с температура около 20 градуса. Максималните температури по Черноморското ни крайбрежие от 20 до 22 градуса. В планините пореден и съвсем не последен ден, който не е за пропускане. Слънчево време с умерен югозападен вятър само по високите открити части. Максималните температури по най-високите ни върхове вече около 10 градуса. Слънчево и по-топло от обичайното не само у нас и на Балканите и в по-голямата част от Европа, която остава обхваната от обширна област от високо атмосферно налягане. Най-високите температури ще бъдат на Балканите, столицата с най-висока температура Атина 27 градуса. И все така облачно в много райони с валежи, места интензивни, остава в Северна Европа. У нас и в близките дни все така слънчево време, сутрешните часове на места с краткотрайни мъгли и хладно в сутрешните часове с температури от 8 до 13 градуса, но след това, след обед, стойности от 23 до 28 градуса, време по-топло от обичайното за сезона. Това е прогнозата за времето сега. Денят започва с Жоро Любенов. Останете с нас!